Има ли решение на газовата криза? Питаме бившият изпълнителен директор на Булгаргаз, доктор Любомир Денчев. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Започваме с това. Какво е решението на кризата, в която се намираме? Защото оставаме с впечатление, че никой в държавата не знае кой разговаря с Газпром в момента. Води ли се разговори на високо ниво? Нито Булгаргаз ги води, нито енергийният министър и служебният премьер-министър, и той не знае. Значи, първо искам да ви кажа, че не обичам да коментирам политици, но има политици, които казват, че няма такава криза. Така че да започнем от тук. Има или няма газова криза? Повече отвидно е, че има. Има газова криза от гледна точка на цените. Тоест, колко хора и колко фирми могат да си позволят цените, на които България ще доставя газ, без Газпром. Иначе газ има. Да? За тези количества, които на нас ни трябват, могат да се намерят. Тези 3 милиарда, малко на 3 милиарда. Да, днеска от тук, утре от там, нещо малко и така нататък. Така че в този смисъл да намерим от някъде газ, няма криза, но в смисъл на устойчиво решение и цени, които са поносими за бизнеса и за бита, решение в момента не се вижда. И това, което ме питате за преговорите. Значи аз съм преговарял с почти всички големи енергийни фирми, с техните президенти, широки ръководства в годините, включително и с Газпром, разбира се. Знам как се водят преговори. Преговори не се водят по начина, по който ни се представя в момента. И ни очакваме отговор, който повече отвидно е, че няма да го получим. Ами, за съжаление, на това прилича, да. Хората, които разбират, хората, които са водили преговори с Газпром, им е пределно ясно, че няма да получим отговор. А това промяна ли е, доктор Денчев, което искаме на договора? Да не плащаме авансово, защото това е основното, което искаме. Вижте, имаше години, в които Булгаргаз не плащаше авансово. Само че така политиците прекалиха с този популизъм Булгаргаз да купува на една цена и да продава на вътрешния пазар на по-ниска. Изтощиха го финансово колкото можаха. Булгаргаз започна да не може да си плаща на време и тогава започнахме да плащаме авансово. Тоест, вината си е в нас и няма как, особено сега, ние да избегнем авансово плащане. Вие вероятно знаете, че танкерите също ги плащаме авансово. Разбира се, но се оказва, че и слотове няма. Защото казахте, от тук, от там може да се намери, но когато нямаш и слотове, какво правиш? Значи хората, чувам, че говорят много за слотове, а дали знаят какво е слот? Хайде да обясним, ако искате, за да е ясно слот, на хората. Слот, думата идва от авиацията. Всъщност това е времето, което е необходимо на един танкер да влезе в терминала, да разтовари и да излезе. Тоест говорим за времеви прозорец. Това е слот. И няма как, след като слотовете се разиграват в края на предишната година, да има свободни слотове. Това просто е абсурдно. Значи редовният кабинет е знаел за това нещо? Нямам представа. Дали е знал когато или не. Когато се работи би трябвало Булгаргаз да им кажат. Би трябвало да им кажат. И тук искам да отворя една скоба и да кажа нещо много важно. Всички тези сувалки на високо политическо ниво, до Баку, до Атина, до разни екзотични дестинации, в 99% от случаите са политически театър. Ревитуса, въпросният терминал, който толкова се спряга, е частна собственост. Гръцката държава има 33% участие. Водещ на частния консорциум е най-голямата италианска дистрибуторска компания. Дали тя ще се съобрази с интереса на България? Не, разбира се. Е краткият отговор. Абсолютно същото важи за Шах Дениз 2. На Шах Дениз 2
Миноритарен е дела на Сокър, така че е напълно излишно да се говори политически дали може да се увеличи или да не се увеличи доставката на газ. А на всичкото отгоре няма как да се увеличи. Чисто техническия капацитет е такъв, че е разпределен още при началото на използване на това находище между 8 фирми. За щастие една от тях е Булгартрансгаз. И повече газ няма. И няма и да има. И всички приказки, че ще се увеличи, че обещал този, обещал онзи, са за публиката. И са неверни, така ли? И тогава какво правим? Кой е в момента разумния вариант? Защото ни чака евентуалния арбитраж. Ние какво правим по тази тема? Ако нещата вървят по начина, по който вървят до сега, арбитражът не е евентуален. Той е сигурен. Той е сигурен. Арбитражът е в Париж, а в Париж съдиите имат достатъчно сериозно реноме. И ако някой се надява, че понеже е в Париж чисто политически заради Украина, някой ще реши в наша полза, това са напразни илюзии. Към този момент арбитража не е в наша полза. За съжаление, да. Добре, ако служебният кабинет сега в крайна сметка реши да плати по начина, по който иска Газпром, тогава какво? Какво ще обясним за тези 3 месеца и половина близо, в които не сме получавали газ, защото не сме плащали тази схема? Може... И каква е европейската схема, също искам да ни обясните. Значи това, което виждам от няколко дена, говори се, че се мисли от българска страна по въпроса да се предложи, вероятно се е предложило в писмен вид да вземем недовзетите количества в следващата година и така да си осигурим зимата. Това е възможно, само че отново стигаме до това, че за това са необходими преговори, а такива не се виждат. А кой ги води тези преговори? Ако приемем, че някой ги води тези преговори, защото цялата държава на този етап мълчи и не казва кой ги води. Да би ли следвало да ги води тези преговори Булгаргаз? Не. Значи, специално за природния газ и не само за доставки от Газпром, а по принцип за доставки от големите страни доставчици, разговорите се водят първо на политическо ниво. Това, което се случва в Съединените щати, е съвсем друго. Там малките фирми са тези, които добиват газ. Държавата няма никакво влияние. Фирмите, които са с терминалите и с танкерите, също са частни. Но във всички други случаи се говори за политически разговори. И когато се водят тези политически разговори, те се водят на най-високо ниво. В случая с Газпром това е задължително. И чак след това, в хода на разговорите или след като се постигне принципно споразумение, започват да се разменят с уточняваща кореспонденция детайли в споразумението. А това, което чуваме, че ние сме изпратили едни предложения, които на мене ми звучат доста амбициозно, и чакаме отговор. Абсолютно същото нещо направиха предишното управление на Булгаргаз, които, това съм го чул публично от бившия директор, че са говорили по телефона с Булгаргаз, изразили са своите притеснения за начина на плащане. От отсрещната страна са казали, че няма никакъв проблем. Не е имало възражение от наша страна на тези разяснения, след което сме им пратили в писмен вид отново същите съмнения. И очакваме отговор. Какво очаквам? Защо вкарахме посредниците и какво се оказа? Ние не искаме да купуваме руски газ, но купуваме руски газ с 30% надценка. И понеже казахте предишното ръководство на Булгаргаз, там имало ли е според вас конфликт на интереси, предвид това, че фирмата Мет Холдинг беше управлявана от директора? Има си институция, която се занимава с конфликта на интереси. Ми е много интересно как тя би отговорила на този въпрос. На пръв поглед има. На пръв поглед има. Без посредници
Значи без руски газ изобщо няма как да минеме. Именно по този начин получен, защото ние чисто технически или технологично казано няма как да получиме, нямаме никаква връзка с терминалите, нашата тръбопроводна система няма такава връзка нито с турските, нито с гръцкия терминал. И това са слапови сделки, които се осъществяват. Това, което минава през България и това, което може да дойде, това е азерски руски газ. В случая идва руски газ, само че ние го плащаме по друг начин и разбира се с посредници, защото иначе с Газпром трябва да говорим. И по-високо, нали, цената е по-висока, естествено. Това е основният проблем. Значи, вижте, тук има още нещо, което трябва да се изясни. Това не е ли двулично пак руски газ, само че на по-висока цена? Ами, не знам дали осъзнават тия, които го правят, че това е двулично, но то е неизбежно. Нали, просто няма друг вариант. Искам да изясня нещо по отношение на цената, която от време на време се споменава. Да, на финала. На американския Henry Hub. Значи, да, цената там е друга, само че за онзи регион. И абсолютно всички посредници, с които работиме, плюс големите фирми, за които стана дума като OMV и Total, работят с TTF цени плюс някаква комисиона. Дори там да има минус, значи ще ви кажа, един танкер, ако е ангажиран изцяло, те са различни типове от този тип, който може да дойде тук на Ревитуса или в Турция, ни струва около 400 милиона лева един танкер. И маржа в него е 40 милиона. От тия 40 милиона можеш да си намаляваш колкото искаш и пак ще остане. Ето това е. И на финала някой опитва ли се да убие обществения доставчик? Има ли такъв сценарий? За нещо такова се говори вече над половин година. Не знам дали е съзнателно или не, но това се случва в момента. Аз ви казах един танкер колко струва. Именно. Значи два танкера са необходими, ако говориме, че има и азерски газ. Два танкера през лятото, четири танкера през зимата. И като калкулираме? Четири танкера през зимата са едни 3 милиарда и 200 милиона. Умножете ги по 12. Вижте как ние трябва да ги плащаме авансово, а освен това не може да си прибереме парите от топлофикациите. И ето как Булгаргаз ще отива. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи, доктор Любомир Денчев, пред Опорни хора. Така се разделяме до следващата събота, точно в 19.30. Ви останете с програмата на телевизия България ОНЕР.